тази година, през 2023, която всъщност вече е към своя край, аз навърших 30 години. Между другото, напишете ми, моля ви, в коментар, на колко години според вас изглеждам. Сега разбрахте, че съм на 30, но бъдете така по-благосклонни към мене. Примерно напишете 24. Когато човек така влиза в един такъв юбилей, започва да си прави равносметка на живота. Кой е той, какво е постигнал и кои са нещата, върху които трябва да се фокусира. Защото когато си на 20, някакси живота тече, минава през пръстите ти, усещаш нещата, но ги усещаш по един доста по-различен начин. Всичко е на база интуиция. Бързаш, нямаш време да седнеш и да помислиш кой съм аз и какво искам от живота. На 30 аз седнах и се замислих кои са всъщност нещата, които научих през тези 30 години. В това видео ще си поговорим за 10 неща, които аз научих за моите 30 години. Що бретон постоянно ми влиза в очите и мисля, че е време да го подстрижем. Обаче аз наскоро го подстригвах. Не трябва да ти пука за мнението на хората. Това е, може би, най-голямото клише, което някога е съществувало. Това е едно от нещата, които никога не съм разбирала, а най-често съм чувала. Това е едно от нещата, на които не съм вярвала и в които съм се съмнявала, че хората, които са ми го казвали, са вярвали. Обаче сега вече на 30 аз осъзнавам, че това е много важно да си го изградиш като навик, като начин на мислене, защото иначе ще се заключиш в една рамка, в една клетка, от която няма излизане. Ти не можеш да живееш спрямо очакванията на хората, спрямо това те как теб те виждат, в каква сфера ще се развиеш, в какво си най-добър. Имаш единствен живот. Този единствен живот, който не се знае колко години ще продължи, каква е логиката да го оставяш в ръцете на други хора? И то на хора, които ти не познаваш, примерно хора в социалните мрежи. Те да ти казват ти как ще изглеждаш, ти как трябва да се държиш, ти как трябва да говориш. Естествено, ние сме социални индивиди, социални същества, няма как сами да живееме. И не може само нашето мнение да е важно. Тук не говорим за това, имаш роднини, близки, приятели, партньор. Естествено, че трябва да се вслушаш в съветите на другите, но никой не може да ти каже как да живееш своя живот. И ничие мнение не трябва да е по-важно от твоето собствено. И това е много ценен урок, който се надявам повече хора да го осмислят, защото те освобождава. Ти си свободен, ти можеш да постигнеш всичко, да правиш каквото решиш ти със живота си. И имаш пълното право. Никой не може да те промени, ако ти самият не го пожелаеш. Аз ще ви дам един много бърз пример. С мой приятел сме близо 5 години заедно и аз тренирам от 4 години. Тоест през първата година, в която сме излизали, аз ходех на фитнес, ама не много редовно. И съответно, когато се заребих по фитнеса, аз се дразнах, че той не тренира. Аз се дразнах, че той е така мързелив, че лентяйства и че не прави нищо. Стигна се до момент, в който той качи доста килограми. Аз го обичам. И тогава го обичах и сега го обичам, но това нещо мен ме дразнеше. Дразнеше ме, че не полага усилия за себе си. И така по всякакъв начин аз се опитвах да му наложа мнението ми, че той трябва да тренира. Опитах с добро, опитах с лошо, примери да му давам, заплахи, че ще се разделиме под формата на шега, естествено. Обаче не става и не става. И виждаш ли, днес сме вече 2023 година, декември месец, толкова време по-късно, той тренира всеки Божи ден. Да, тренира вкъщи, понякога ходи в залата, но по-често вкъщи. Всеки Божи ден. Защо? Защото той най-накрая го е поискал. Той се е погледнал в огледалото и си е казал, не ми хареса това, което виждам, искам да се променя. Не защото Цвети ми е казала, а защото аз искам да се променя. Най-вероятно съм му повлияла, много се надявам, той не си признава между другото, но аз смятам, че съм му повлияла по някакъв начин, обаче решението си беше негово. Така че човекът трябва сам да реши да се промени. Ти не можеш да го промениш, ти не можеш да го накараш да се промени, ако той не иска. И това е едно от основните неща, които научих за тези мои 30 години. В живота ти се случва онова, което е най-добро за теб, не онова, което искаш. Ние искаме и ние натискаме. Сега да се случи по начина, по който ние искаме да се случи. Ама ако не е най-доброто за нас, там кармите, вселената или не знам какво, си знае работата. И то просто няма да ти се случи. И отново е нещо, с което трудно човек да свикне да живее, защото си казва, как така, нали? Аз контролирам живота си, нали? От мен зависят нещата. Да, зависят от тебе,
но в края на краищата някои неща просто няма да ти се случат и то най-вероятно защото не са за теб, не са добри за теб. И това го осъзнаваш години по-късно или дори не го осъзнаваш. Но смятам, че е ценен урок и просто за нас жените, особено в тази възраст, 30+, ние сме толкова амбициозни, толкова искаме да постигаме, да можем, да се развиваме, че е добре да знаем, че някои неща наистина няма да ни се случат просто не защото не сме добри, защото не можем, защото не ги искаме достатъчно, а защото просто не са подходящи за нас и не са най-доброто нещо в този етап от нашия живот. Как се чувстваш е много по-важно от това как изглеждаш. Знам, клише, клише, клише. Обаче, колкото и добре да изглежда един човек външно, ако той не се чувства добре със себе си, аз съм ги така обсъждала тези теми с вас в други видеа, ако ти вътрешно се чувстваш грозен, недостатъчен, недостоен, външно изглеждай като богиня, изглеждай като крал, като най-якия човек на света, най-красивия, ти няма да си красив, ти няма да изглеждаш добре, защото тази несигурност се усеща. Това, което култивираме отвътре, чувства, мисли, емоции, начин на поведение, това са нещата, които са най-важни. А вече външния вид, то е, така да кажем, една опаковка, за която трябва да се грижиш определено, но съдържанието е много по-важно. Опаковката е след това. Щастието не е магия. Щастието го култивираш ти вътре в себе си всеки изминал ден. Щастието повечето от нас смята, че е нещо, което зависи от външни фактори. Имаш пари, доволен си, щастлив си. Някои ще кажат, парите не носят щастие. Добре, окей. Обаче партньор, който те обича, това носи щастие. Имаш хубав и уютен дом, това носи щастие. Обаче това са все външни неща. Неща, които са извън теб. Не казвам, че не са хубави това да имаш семейство, да имаш партньор до себе си, да изградиш хубав и уютен дом. Супер е. Само, че това са външни фактори. Всичко се случва. И ако ти разчиташ само на външни фактори да те правят щастлив, ти няма да бъдеш щастлив, поне дългосрочно. Затова е много важно ние да култивираме. И как можете да култивирате щастие, как аз се опитвам да култивирам щастие и много наблягам на думата опитвам се, защото работя да съм по-малко критична към себе си. Друг път съм говорила по тези теми и да култивирам щастие. Как? С благодарност. Трябва да се научим да празнуваме малките победи. Винаги чакаме нещо грандиозно да се случи, да постигнем дадена голяма цел и тогава вече да сме доказали на себе си, че можем и тогава евентуално ние да си благодарим. А благодарността е основна за това човек да бъде щастлив. И тя започва вътре от нас. Ние трябва да сме благодарни и това е нещо, което можеш да направиш още сега. Приключваш с това видео, сядаш, затваряш очите и изброяваш 3 неща, за които си благодарен или благодарна. 3 неща, все ще се сетиш. Кажи си ги на ум, повярвай, че наистина си благодарна и бам! Минута щастие. Е, така се култивира щастие и е основно, ако искаме да имаме един по-щастлив живот. Сутрешната рутина е фундаментална. Ако ме следвате в Инстаграм, от време на време качвам сторита, я от 6 часа сутринта, я от 7, качвала съм сторита от 5 часа, как чета с така свещ и хубава музика. И не го правя само за да има някакво съдържание интересно, но аз се опитвам. Сутрешната рутина е наистина от огромно значение. Защо? Защото това как започва денят ти предопределя как ще протече денят и как ще завърши денят ти. Ако денят ти започне хаотично, събудил се късно, нямаш време дори да си удариш един душ, тичаш, изпускаш автобуса, оттам нататък като домино ефекта започва да ти се случват само лоши неща. Или по-скоро ти ги приемаш по този начин. Знам, че има хора, които нямат време и казват, аз ставам в 6 часа, защото 7 часа започвам работа. Кога Цецки е там да пиша в дневници и да слушам някакви медитации, но дори 5 минути да са, дори 2 минути да са. Просто да започнеш с правилната настройка на твоя ум. Това е идеята и това е фундамента на сутрешната рутина. Помага ти да вземеш мозъка си в твоите ръце и да контролираш начина, по който ще мислиш през деня. Защото иначе се включва автоматичната система в нашия мозък, тя взема превес и оттам нататък ние нямаме контрол над нашите мисли. И могат да влизат, да излизат, да плуват, да изплуват, какви ли не мисли, да ни бутат в една посока, в друга посока, без ние да имаме контрол над живота си. Помислете над това как прекарвате сутрините си. Отделяте ли време за себе си да помислите какви са вашите цели, какво искате от днешния ден, за какво сте благодарни. Женствеността е нещо изключително важно, както за жените, така и за мъжете.
И това наистина не мога да повярвам, че излиза от моята уста, защото допреди 2 години аз смятах, че това да си женствена е супер префарцунено, че няма нужда от такива неща, тея булшити тип женска енергия, какви са тея работи, какви са тея глупости, жените трябва да сме силни, жените трябва да сме независими, жените може да изглеждаме както си искаме. Няма значение как изглеждаш, важното е как се чувстваш. Вече говорихме за това. Обаче, вече към края на моите млади 20 години, 27, 8, 9, аз започнах да осъзнавам всъщност, че това да изглеждаш добре и да си женствена, което много трудно може да се обясни. Според мен в главата на всеки един човек женствеността изглежда по различен начин, но това да го има, да ги има женските черти. Примерно да си с така хубава коса, да имаш някакво бижу, да не си някаква, да изглеждаш мърлява, неподдържана. Аз поне това разбирам под женствено. Да ги нямаш тези прекалено мъжките черти, които на моменти може да се проявяват, но не винаги, защото това отблъсква много мъже. И не само мъже, които са потенциално твои партньори, но и други мъже от твоето обкръжение. А като жени, ние много добре знаем, че мъжете могат да ни бъдат много полезни. Сега, тук звучи малко като ние ви използваме чрез нашата женственост, обаче всъщност си е така. И това нещо е доста свързано с процеса на отслабване и влизане във форма. Не става само с бъхтене и тренировки. Ти трябва да се научиш да го обичаш това тяло във всичките му състояния, продължавайки да работиш на това да изглеждаш по-добре. И там влиза доста женствеността и това да се усещаш жена. Начина, по който се движиш, начина, по който говориш, начина, по който жестикулираш. Естествено, не може всички да сме перфектни, няма и нужда просто да не го губиш това нещо. Мислите контролират живота ни. И това може да има както позитивна страна, така и доста негативна. Когато ние нямаме контрол над нашите мисли, ние може на автопилот да си мислим примерно супер негативни неща за себе си. От типа за нищо не ставам, пак се провалих, с това няма да се справя, никой не ме харесва, никой не ме иска, грозна съм, дебела съм, не мога да правя това, не мога да правя това, не ми се получава, аз съм еди каква си и дотам, не мога да се променя. Ако позволяваме на такива мисли да преобладават в мозъка ни, ние няма да живеем щастливо. И това е нещо, което аз осъзнах на 30 така. Осъзнах, може би, не знам, на 27 и 8, че е много важно какво позволяваш да ти влиза в главата. И то не е задължително да идва външно, от някого. Ти може сам да си ги създаваш тези мисли за себе си. Да си мислиш, че не ставаш. Къде си тръгнал? От друга страна, ако ние смятаме, че имаме потенциала да се развием, ако ние, примерно аз не мога да свиря и да танцувам, обаче ако в моята глава аз съм човек, който може да се научи, ако иска. Аз съм супер дърво, не мога да танцувам, обаче от следващата година съм си казал, че аз ще се запиша на модерни танци. Защото аз мога. Защо да не мога? Коя е пречката аз да не мога да танцувам? Пречката съм единствено и само аз. И това, че не съм се записала на танци. Ти можеш наистина да бъдеш всичко, което поискаш в твоята глава. И това е първата стъпка, за да станеш това, което искаш. Спортът е задължителен за всички. Без изключение. Аз съжалявам, че мене никой не ме е записал на спорт. Никой не го е интересувал, аз добра ли съм в нещо, мога ли евентуално да бъда добра в нещо. Казала съм споменах в едно друго видео, аз нямам родители, починаха когато бях дете, израснах в сиропиталище и съответно в сиропиталището с 100 деца никой не го интересува ти потенциално дали може да тренираш някакъв спорт. Най-важното е ти да ходиш на училище, да не изкарваш двойки. На 25 влязох в залата вече като сериозно трениращо. Тоест вече тренирам 5 години. На 25 аз осъзнах колко е важно да спортуваш редовно. Не веднъж в месеца, сега имам време, ще отида. Това не е спорт. Дори да е групова тренировка по канго джъмпс, въпреки че аз не харесвам канго джъмпс. Смятам, че е супер голямата тъпотия. Обаче това е мое мнение. Но дори това да ходиш 2-3 пъти в седмицата. Дори да е бързо ходене с някой в парка. Това също е окей, но пак да е няколко пъти в седмицата. Спортът поддържа нашите клетки активни. Спортът поддържа нашият метаболизъм и хората, които спортуват редовно, за това остаряват бавно и затова изглеждат по-млади. Защото техният метаболизъм продължава да работи. Трябва да го движиш това тяло. И то редовно. Много е важно, за да изглеждаш добре, да се чувстваш добре и да поддържаш метаболизма си.
клетките си и да имаш един много по-пълноценен живот. Грешките са нещо съвсем нормално и дори не можем без тях. За съжаление, не ни учат на това в училище. За съжаление, в училище ни учат, че ти ако не знаеш нещо, че ти ако не можеш нещо, трябва да се научиш тайничко сам или на частни уроци, за да може, когато отидеш в училище и госпожата зададе въпрос, ти да вдигнеш ръка, не за да попиташ за правилния отговор, не за да кажеш, че не знаеш и да помолиш за повече разяснение, а за да дадеш правилния отговор. И аз като една така доста достойна отличничка в училище, бях отличник на випуска, в университета бях сред топ отличниците на американския за моя випуск през далечната 2016 година, ви казвам, че това в училище, на което ни учат, че да грешиш е грешно, да знаеш отговора е правилно, е тотално погрешно. И това по никакъв начин не ни подготвя за реалността в живота. Защото в живота ти непрестанно грешиш. И тези грешки не трябва да ги приемаш като нещо, което край, то е фатално, приключва всичко. Ти си се провалил. Това е един процес на научаване. Ако ти не сгрешиш, ти няма как да научиш. Това не значи, че аз приемам всички грешки и провали като нещо хубаво. Все още ме тормозят, все още се дразня на себе си. Как съм могла да объркам нещо? Как съм могла да не го знам? И веднага обаче се опитвам да се хвана точно в този момент и да си кажа: Цецке, грешките са нещо нормално, те са част от успеха. Погледни къде си сгрешила, защо си сгрешила и просто следващия път го направи по различен начин. И това, хора, толкова много да помага. Много исках да го кажа, особено тази точка е супер важна и се надявам да ви е отворило чакрите на мозъка и за грешките, които вие допускате и да осъзнаете, че те не са нещо лошо. Напротив, те са част от нашия живот. Ами хора, това беше от мен и от моите 10 урока, които научих на 30. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. Ако е така, моля ви, ударете 2 палчета в коментар под това видео и с вас ще се видим в следващото. Чао!